Здравейте, казвам се Борислав Сапунджиев и както знаете съм фризьор. Занимавам се с фризьорство 23 години, като по-специално последните 12 се насочих в така цветовете. Това е нещо, което ме прави щастлив и смятам, че колкото повече цвят има около нас, толкова по-красив е света. Глобално, като погледнем така на бърз прочит през тенденциите в годината, те няколко пъти годишно се сменят или по-скоро се добавят нови и нови трендове. За съжаление и за радост, не мога да кажа, че има едно течение, което да може да се следва глобално и постоянно цялата година. Има различни прочити на различни, как да кажа, стайлинги. Специално при цветовете нещата са разделени на две или три така основни линии. Първата линия, разбира се, е така доста популярния пънк, който се завръща. Разбира се, не е буквално прият, но така с елементи от пънк културата от 80-те и 90-те години можем да видим в цветовете, в линиите на постригването, въобще в текстурата на косата. Друга такава линия, която се забелязва също много е ония бохо шик, примерно типичен за края на 80-те години, големите обемни коси, вълните, малко Charlie's Angels, малко Династия сериал американския, като виждаме една така пишност и разкошност, тотално завръщане на обема, но не само обема като височина близо до главата, ами обема на плътността на косата по дължините. Това е другия такъв тренд, който влиза в годината сега. Също така мога да кажа, че адски модерно е комбинацията от цветове, които се сбиват един с друг, които се противопоставят един на друг. Много ярки, които бихме казали, примерно да кажем, година назад, че това е ужасно кичозно и много силно като концентрация на интензитета на цвета, но сега това е супер модерно. Може да видите навсякъде, не само в косите и в мейкъпа и ноктите и въобще глобалната мода става по-ярка, по-цветна, по-дива, по-штура. Същевременно, както казах, и ония бохо шик, който имаме като тренд, така че можем да придадем нещо от класика с яркост. Аз лично изповядвам религията в това, че не можем да следваме сляпо всеки тренд и че трябва да бъде адаптирано към дадения човек и най-най-най-най-най, дори класическата визия може да бъде адаптирана към конкретната персона. По отношение на дължините специално, мога да кажа, че има всякакви вариации. Както казах, бохо шика, който е от 70-те края, 80-те, големите коси, дискокосите, те пак са на мода, но това е единият тип течение. Същевременно в това течение на плътни големи коси има някакъв момент на елемент, да кажем индиански елемент, примерно прическата мохолк. Много често можем да видим крайно, разбира, това е крайно представен тренд, отстрани едни хубави плътни вълнени коси и отгоре, примерно къс, нещо като пънк. Това е така, мога да кажа, сблъсъка на трендовете. Както обикновено карето не излиза никога от мода, само че сега то е доста по-развито, доста по-нарязано. Можем да видим леко дивашки вид във всяка една прическа, така че дълги, къси, всякакви коси са модерни. Стига да бъдат адаптирани към човека. В никой случай не са модерни коси до кръста, равни като черги. Нали, това, което е типично за българите и въобще за България, да се харесват такива огромни емолуци. Екстеншена помага, но в повече случаи пречи. Ами, отчерта се една доста интересна година, доста сложна, доста трудоемка, тъй като аз и моя екип, вие се намирате си в моя салон, имаме няколко така водещи събития, които трябва да направим.
Може би най-голямото, което е направим чисто като за нас и като за наш бранд, като за Ursula Fashion, който не е свързан с марка, това е едно голямо участие на София Fashion Week. Смятам, че това е една най-готината сцена в България, която можеш да покажеш изкуството си. Така че това е едното голямо нещо, което готвим. Надявам се да бъде поне не 80% изпълнено от това, което си представяме. Друго голямо нещо е, че ще направим колекция и ще я заснеме в България с огромно желание. Разбира се, това е много трудно, но се надявам да се получи. Ще заснем колекция, която ще бъде тотално посветена на българската жена. Така че можем да кажем, че световният тренд, световните тенденции, глобалните неща, можем да ги адаптираме към българска среда. И искам си тази колекция да бъде нещо, което може всеки един колега да направи в салона, да не бъде някаква безкрайно сложна и така самоцелна теория и материя. Искам да бъде носимо, красиво, лесно и да бъде така готино за всеки. Всеки да намери нещо за себе си в нея. Друго голямо нещо, което искам да направим, така това е в проект, разбира се, една изложба на наши произведения на изкуството. Казвам произведения на изкуството, защото не е прическа, ами мислим да правим инсталация от коси, които най-вероятно ще представим в Нью-Йорк, но to be continued, нали, чакаме все още някакви така, документално да се случат нещата. Отделно имаме вече към марката, с която работя, мога да кажа, че имаме пак едно грандиозно събитие, надявам се да го отразите. И това е световно състезание Color Zoom. Тая година за огромно щастие е в Виена, много близо до България, и ние можем да участваме така сериозно като държава. Имаме квота. И така. И още други разни малки неща, които не са чак толкова важни. Разбира се, са важни за нас, но няма да я занимавам с тях. Ако говорим буквално за фешън, аз допреди няколко месеца бях най-големия застъпник на черното и нямах нищо друго различно от черно гардероба си с години наред. Сега обаче нещо някакси така се пречупи в мен и почвам да харесвам повече цветове и ми се иска да нося по-цветни неща, така че мога да кажа, че малко от фешън е промяната.